Западът неведнъж е даван като пример и двигател на човешката цивилизация десетилетия след падането на комунизма. Хората са привикнали да приемат откритията, направени в САЩ, Англия и други страни, за най-великите на всички времена. Големите имена на супербогати компании са водещи в неговото развитие и благосъстояние. Години наред битката за познание се води дори на фронта на пропагандата. Русия и САЩ си съперничат в надпреварата за умовете на учените. Изтичането на мозъци от изток на запад е категорично твърдение според мнозина. Обратното се случва изключително рядко. Силициевата долина е определена като меката на всички нови технологии. В малка България се раждат хора, чието гений граничи с този на световните изобретатели. Списъкът е дълъг и включва невероятните лични истории на Илия Вълков, познат като Уил Браун, Джон Атанасов и десетки други нашенци, позабравени и отсъстващи от учебниците по история. Великите български открития понякога са заровени някъде в някое чекмедже на някое патентно ведомство. Други обаче виждат бял свят. Трети звучат направо фантастично на фона на това през 1965 година българи да са измислили първия мобилен телефон. Казвам здравейте и добре дошли на Антон Орош, който изследва всичко това. Колко години вече? Здравейте! Здравейте! От 2003 година съм колекционер на българска техника. Всъщност само на стара техника, от 2009-2010 по-скоро на българска, и започнах да се ровя най-активно в тези документи, да кажем, от 3-4 години. Какво откриваме в тези документи, Антон? Преди всичко има изключително много открития, които са забравени, защото още на времето те са получили гласност, но под формата на някакъв прототип, който е бил изработен. Обаче след това не се е стигнало до масово производство на този прототип, поради различни причини. И така, наистина полученият патент, той фигурира като някаква единица, да речем, в патентното ведомство на България, но вече не е широко известен и са необходими усилия, за да се добереш до данни, до снимки, до имена. А как се съотнасят нашите откриватели към световната откривателска научна работа, например? Има някои открития български, които са едно и също нещо е изобретявано на няколко места. В историята на техниката това е видно и в други векове, например 19 век. А пък бихме могли да кажем, например, че един от примерите, които аз обичам да давам, е, че разработената през 1967 година в БАН въздушно-цинкова батерия, която е приложена в втория български електромобил. Въздушно-цинкова, да. Това е, тази батерия е откритие българско, което се влага първоначално в един електрокар. И този електрокар изминава първите си 220 км с нея 6 месеца преди този прототип, но на General Motors. Разбира се, има обаче и много други открития, в които България разработва свои аналози на световни технически изделия. Да, но малко по-рано или малко по-късно. Но това може ли да бъде съотнесено към шпионажа? Към кражбата на технологии от така нареченото научно-техническо разузнаване на България? Или това е дело на наши наистина изобретатели? И на двете. Всяка държава има свое научно-техническо разузнаване, но сме имали свои открития. А кой е първият български откривател, изобретател? Николай Тошкович. Не е много известен. Кажете ни повече за него, моля. Никола Тошкович е един виден калоферски гражданин, 1893 година починал. За него знаем по-скоро кога е починал.
но знаем, въобще за живота го знаем малко, но знаем повече за откритията му. Така, например, през 1857 година синът на видната калоферска фамилия Тошковичи, Николай или Никола, отива в Париж, където започва да следва, най-общо казано, механика. След това той работи в фабриката на известния Жак-Франсуа Каи. И през 1857 година представя свой проект, който печели, който получава патент за нов вид парно бутало. Защото това е важно. Значи, към този момент около 1/6 е съотношението на парния вход към ветроходния. И голям проблем е било износването на цилиндъра от страна на буталото. И Тошкович разработва бутало, това личи от неговите чертежи в едно от неговите съчинения, което е разделено няколко сегмента, като всеки сегмент се прикрепя, се притиска по-точно към цилиндъра, посредством пружина. Това бутало всъщност е на сегменти. И след това има още един... сега не е известно, то не е било произвеждано масово, но има един прототип и защо знаем, че имало прототип? Защото е залегнало в патента като сведение, че между 16 и 18% се увеличава КПД-то, така да се каже, по-съвременно, на двигателя с такова бутало. И това е българско изобретение, 19 век? Признато. 1857 година, да. И той получава патент. Да. Каква е участта след това на този изобретател български, Никола? Никола Тошкович след това има още едно откритие. Той пише една книга, която се нарича Ръководство практически бележки за параходите. И в тази книга той излага едно друго свое изобретение, което е... Той е малко екстензивно развитие на идеята за гребното витло. Той предлага двойно гребно витло. Да речем, парната машина предава въртеливото движение на двойно гребно витло. И по този начин се увеличава КПД-то, защото витлата са две и се въртят на различни страни. Антон, мога ли да ви прекъсна за малко? Като гледам страстта, с която говорите, какво сте завършили? Вие, доколкото знам, класическа гимназия. Да, да. След това? Класическа филология. Филология. Да. След това? След това информационни технологии в библиотеките. Библиотечно-информационни технологии се казва магистратурата. А сега с какво се занимавате? Аз работя в университетската библиотека Св. Климент Охридски. Освен това занимавам се с книги, с търговия с книги и освен това пиша статики. И как тази страст по българските открития кореспондира с духа на съвремието ти, след което ще продължим с първия български автомобил, за който голяма част от нашите зрители най-вероятно не се досещат, че има такъв. С кое кореспондира, прощавайте. Да. Тук трябва да... Как тази това откривателство на всички тези българи кореспондира с днешния ни начин на живот? Успяваме ли да го открием днес? Тоест, има ли такива откриватели и днес? Да, има и съвременни български откриватели. Разбира се, има такива, които са малко сензационисти, но има и много български откриватели. За съжаление, повечето от тях живеят в чужбина, които обаче също получават патенти. Наскоро имаше една кампания, която си постави за цел да открие съвременни български открития. Но аз съм се съсочил по-скоро върху по-малко известните неща, които е по-трудно да открием, защото все пак в днешно време знаете, лесно някой да открие, да изобрети нещо, лесно е да го направи гласно. Да му великите български открития продължават с една неосъществена мечта за производство на автомобил в България. Родно производство. Така ли или греша? И автомобил, и електромобил. Слушам, и електромобил. Да, в момента... Тоест Тесла не са първите. Те са просто са едни хора, които имат твърде много информационен и финансов ресурс, маркетингов и всякакъв друг. Слушам. Малко хора знаят, че има български автомобил до 90-та година произвеждан, даже два на брой.
през 1965 година в научно-изследователския проект Конструкторски институт по електро и мотокари в София започва, да го наричам, развойна дейност по разработка на електромобили, които трябва да използват традиционна акумулаторна батерия, която постоянно един прототип от 1970-те на 60-те, който обаче развива до 20 км в 20-30 км в час и не особено успешен. Да, не е рентабилно. Да, но и че се Пионер 63. Пионер 63. Пионер 63 се нарича, да. След това обаче пробиват идва с тази точно въздушно цинкова батерия на академик, едно от разработчиците, академик Евгений Будевски, Будевски, който работи в областта на електрохимията в създадения през 67-ма година ЦЛЕХИТ, Централна лаборатория по електрохимични източници на ток КАМПАН. Той с тази въздушно цинкова батерия постига някакви резултати и се решава, че тя е достатъчно добра, за да може да се вгради в един москвич 626. Сега, това не е москвич, а това е български автомобил. Това е Балкан 1200, е български автомобил. Да. И се казва как Балкан? Балкан 1200 се казва. Балкан 1200. Да, 108 км в час максимална мощност, 14 конски сили. Кой е екипа, който го разработва? Те са няколко учени, по-точно са инженери от завод 12 в София и завод 14 в Ловеч. Завод 12? Завод 12 в София и завод 14 в Ловеч. 1960 година, да. А какви са били тези заводи по това време? Аз не си спомням. Завод 12 Ловеч, един завод 14 София, един много интересен завод, да. И 12 София и 14 Ловеч, и двата. 14-ката е бивш авиационна работилница, обаче след това, средата на 50-те години, това производство е напълно закрито и хората започват да се интересуват от какво да, всъщност да се, с какво да работят. Тази кола не прилича ли малко на москвич? Не, поставайте. Имаше едни може би е някои от по-ранните модели, но на мен не ми прилича много. И там са Юли Костов, инженер Кънчо Кънчев, инженер Иван Петров, Пейчо Пейчев, Георги Лазов. Това са хора, които са работили в двата завода и те решават да лансират своя идея за производство на автомобил. Как става това? Само да направим една кратка пауза и ще продължим. Западът неведнъж е даван като пример и двигател на човешката цивилизация десетилетия след падането на комунизма. Хората са привикнали да приемат откритията, направени в САЩ, Англия и други страни, за най-великите на всички времена. Големите имена на супер богати компании са водещи в неговото развитие и благосъстояние. Години наред битката за познание се води дори на фронта на пропагандата. Русия и САЩ си съперничат в надпреварата за умовете на учените. Изтичането на мозъци от изток на запад е категорично твърдение според мнозина. Обратното се случва изключително рядко. Силициевата долина е определена като меката на всички нови технологии. В малка България се раждат хора, чието гении граничи с този на световните изобретатели. Списъкът е дълъг и включва невероятните лични истории на Илия Вълков, познат като Юл Браун, Джон Атанасов и десетки други нашенци, позабравени и отсъстващи от учебниците по история. Антон, продължава нашия разговор. Бих искал да направим едно обобщение за електромобила българския и за автомобила, след което да продължим с другите велики български изобретения. Искам да поговорим и за първия мобилен телефон, произведен от българин. Слушам ви. След като първият автомобил 67-ма година показан в Пловдивския панаир, развива максимална скорост 55 км в час, се решава, че с новата батерия българският автомобил би бил по-успешен. В резултат на това се решава да се преустрои Москвич 426 комби, като се изварят някои, да кажа, се оценят някои компоненти, батерията се помести в багажника. Други компоненти по автомобила са преместени на други места. И
с тези нововведения бившият москвич, наречен Елмо 70, Елмо, електрически москвич, започва с един не особено триумфален старт, защото получава една победа в импулсния регулатор. Това е устройство, което подава, да, така да се каже, газ, регулира оборота на електродвигателя, но пък след това през май 70-та година прави свой рейд на околовръсно шосе, абсолютно успешен и развива до 240 и развива до 60 км в час и максимална скорост и с 240 км максимален пробег. Пробег. Да, пък 60 км на час е максималната скорост, но на пръв поглед това не изглежда особен прогрес прямо пионера, но да си имаме преди, че... Това? За коя година говорим? Това са изключителен само прогрес? Само 4 години по-нататък. Само 5 км повече в час, но пробега му е много по-голям. Освен това, самата кола е много по-тежка. Да. Освен това, трябва да си имаме преди и друго нещо. Сега, защо пък... поне си го обяснявам, че това не е влязло в масово производство. Тежката батерия, мисля, че видяхме отворен багажник на една от снимките, натоварва до предел задния мост на автомобила. Разбирам. И освен това, колата губи багажника. Да. Трябва да се усилят задните ресори. Но говорим за 60-те години. Края на 60-те години е... Това е революция. Да, точно. Според мен това е една от най-събежителните станици в историята на българска техника, български електромобил. Лично аз напрягам паметта си да се сетя кои други държави по това време са опитвали да произведат такива автомобили. Има... Най-вероятно да, но се напрягам да се сетя. След като не са добили така. Но да продължим напред. Има едно устройство, за което лично аз много бих искал да поговорим. И това е мобилният телефон, изобретен 1965 година от български изобретатели. Инженер Христо Бачваров, да. Да. А сега той е български GSM. Аз съм го нарекал така, да малко силно казвам, но всъщност това е... кой е Христо Бачваров? Той е завеждащ конструкторското бюро при... Научно-изследователския и проектно-конструкторски институт по електропромишленост. Малко геройство е да сте запомнили абсолютно всички наименования на институтите от онова време. Знам, че сте ни подготвили и разказ за ЗЗУ, което звучи малко като заклинание в ушите на съвременните тинейджери. Научно-изследователски проектно-конструкторски институт по технологизация и автоматизация на труда. Какво прави Христо Бачаров? Той конструира един радиопредавател, който може да комуникира с радиовълни, разбира се, с устройство, наречено РАТЦ-6, което се монтира, да речем, към един телефонен пост. Към стационарен телефонен пост. И по този начин, този радиопредавател, който, виждаме го тук, който се зарежда чрез една акумулаторна батерия от градската мрежа, може да проведеш разговори с него. Но интересното е, че той е преносим, нали? Той си е преносим. Да, той се разпространява, той е напълно преносим, има батерия и се разпространява в един, който е типичен за това време, са кожените кълъв. Един кожен кълъв, с който на практика собственика става независим от това къде се намира. Сега малко от технически данни, предаването на честота 38 МГц, приемането 27 МГц и чувствителност 2 микроволт. Като, разбира се, виждаме, с шайба се извършва набирането, с какво друго. Да ви кажа честно, си спомням едни филми от онова време, в които като че ли беше показвано подобно устройство. Имало и други радиотелефони, но този е първият, който се рекламира като наистина освобождаващ човека от нуждата да бъде на място в дома си, който трябва да проведе телефонен разговор. Да. Но не е бил введен в масово производство, както и много други неща. Да. Което е малко тъжно. Всъщност този телефон е функционирал, доколкото знам, негов прототип е бил създаден. Те почти всичките имат прототипи. Да.
А вие притежавате ли някои от тях? Не, не съм успял да... имам прототипни неща, но не съм успял да го намеря конкретно този. Имам прототипи на... Например, аз имам, да речем, български телевизори, които не са влезли в масово производство. Например? Има една София, да речем, черно-бяла, която е била за износ за Куба, за Южна Америка. Да. Също. Кажете ми сега, дали произвеждаме телевизори за износ за Куба и Южна Америка? Не произвеждаме. Не произвеждаме. То е риторичен въпрос. А какво за великолепното словосъчетание ЗЗУ бихте казали на нашите по-млади зрители? ЗЗУ, завод за запаметяващи устройства, може да бъде такъв в Търново, може да бъде такъв в Пловдив. Сега лично напоследък започна да изследвам българските устройства за автоматизация на процесите. Да. В ЗЗУ Търново са произвеждани компоненти от така наречената система за телеобработка Estel. Сега, какво е система за телеобработка? Това най-общо казано е система, при която... Кое е телеобработка? Телеобработката е начин, съвкупност от хардуерни, софтуерни методи на работа, посредством които може ресурсите на една голяма електронно-изчислителна машина, един много мощен компютър, да бъдат използвани от разстояние. Това нещо, за да го има, предполага изключително сериозно развитие на комуникационната техника, модеми, далекосъобщителни връзки, други и така нататък, телефони. Телеобработката става за поначало телеобработка, мисля, че е съветизъм, защото в западни речници не съм попадал на това, но заедно това са ползвали. Телеобработката става ключов момент в така наречената стратегия за автоматизация и електронизация на народното стопанство през втората половина на 70-те и всичките 80-те години се... Сега искам да само една малка скоба да отворя. Уважаеми зрители, Антон говори за нещо, което 70-те години нашата държава искала да въведе, чуйте внимателно, това е електронно правителство. По-скоро не. Автоматизация на производството, на обслужването в банки, общини, пощи. А какво е това според вас, Антон? Автоматизация на труда, на административното обслужване. Ами, за също говорим. Правителство по-скоро може би... Такъв е общия термин. Добре. Да. Който аз употребих. Може би и да съм сгрешил. Estel, значи единна система за телеобработка. Да. Не всички компоненти от Estel се произвеждат в България, но Estel е съобразен с тази голяма система електронно-изчислителни машини на източния блок. Estel, единна система. Единна система е... Едината система електронно-изчислителни машини, а тел е телеобработка. Например, имаме следното. Да речем, имаме едно предприятие. Това предприятие има изчислителен център. В него има една голяма машина, която обаче е твърде голяма, за да може с нея да работи един човек. Съответно, различните отдели, служителите имат лични терминали, посредством които могат да използват нейните ресурси. По този начин може много хора да работят дистанционно. Както сега компютрите работят в група. Точно така, да. Нали? Мрежа, да. Има и български телекомуникационни мрежи. ОМИР, обеднена мрежа от изчислителни ресурси. Ето тук виждаме едно много чаровно нещо. Най-в дъното, това бялото, това са хард дисковете. Един хард диск, 140-150 кг тежи, събира според капацитета си между 7 и 120 мегабайта информация. Като разбира се, сега тук, тогава мащабите са различни. Сега ние като казваме процесор си говорим за нещо такова. Процесора може да бъде един голям кашон, образно казано. Но, да речем, вие ако имате едно 100 квадрата помещение, в което да вентилирате добре, да разложите абсолютно всички компоненти на машината, може да разложите няколко подобни хубавици, като тази, която мина, в различни стаи, които да могат да комуникират с тази голяма машина и по този начин, например, да записват информация на граждани. По този начин се обслужват пощите, например, или банките, или други подобни системи, които трябва бързо да... Също за което говоря и аз. S-Ground, данните на всички българи... Съкращението S-Ground датира от преди 90-та година. Абсолютно, точно за това говоря. Там малко хора го знаят. Да. И дискови устройства, и от изключителна надежност. Това са българските... Мисля, че сега е ГРАО, нали? ГРАО, да. Ето го, първия български хард диск S5052, 7 мегабайта капацитет. Интересно за тези хард дискове, нещо интересно. Един такъв фризер, да го наречем фризер, наобщо казано, вдига се капакът на фризера, взима се, те са 6 плочи,
които са нанизани на една ос. Тази ос се върти от трифазен електродвигател. Но не са както съвременните хардискове да са херметизирани. Вдигаме това оранжевото, слагаме го в една секция, която може да бъде стационарна, може да бъде на колелца. Взимаме друга торта. Тортата я слагаме върху оста. Затваряме и хоп! Продължаваме да работим. Както, например, повечето хора сега поддържат в компютъра си повече от един хард диск, така, например, има изчислителни системи от 80-те години с по 10-20 30 фризера. Малко време остава до края на нашата среща, около 3 минути и половина, Антон. Прощавайте, че ви прекъсвам. Мога ли в тези 3 минути да ви помоля да обобщим нашата среща с следното? Има ли достатъчно основание България да бъде горда със своите откриватели през годините? Какво създават тези хора? Какво ни дават? Да, според мен има. Има изключително много основания. Например, тези хора са независимо от много от информационното, голяма част от информационното ембарго, така да се каже, са създавали свои аналози, започвайки понякога от нулата, свои аналози на западни изделия. Освен това са създавали неща, които са били произвеждани паралелно на запад, но те не са знали това. Това означава, че научно-развойната дейност тук произвеждана е давала своите резултати. Също така, проекти като електромобила, например, и като информационната мрежа ОМИР, и като някои други стратегии за автоматизация и така нататък, показва, че те са получили високо квалифицирано обучение и са знаели как да направят нещо от нулата. А вече дали когато те направят един прототип, този прототип администраторите ще решат да го внедат в производство и какви рискове те ще пожелаят да поемат, е друга работа. Защото много неща не са, поради административно желание, не са били въвеждани в производство. Но има и радиотелефона и други подобни. Например, радиотелефонът може да не е влязъл в масово производство, но изобретен от българин. Той е разработен в България. Всички тези институти не случайно се казват научно-изследователски. Вашето обяснение на финала на нашия разговор като млад човек, сега, днес, в наши дни, къде е българският изобретателски дух? Къде се намира? В момента има изобретатели в България, но от една страна тях е по-лесно да бъдат забелязани, според мен поне, заради тези информационни средства, които всички ни служим. Но от друга страна, България в момента се работи доста на парче в тази област. Тоест, онези традиции от това време са поизчезнали според вас? Те са напълно изчезнали. Нито една от тези, ако обърнахте внимание, всички тези машини, които е по изчислителната техника, бяха на картинки, а не на живи снимки, както за да речем са по-битовите неща. Един от първите жертви, така да се каже, на разграбването са били точно тези институти, защото се смята, че не са свързани с практиката. В момента не е случайно много български изобретатели работят в чужбина. В смисъл, има българи, много българи, които са признати повече в чужбина, отколкото в България. Къде могат нашите зрители да видят всичко това? На вашата страница? Съндъците.бг. Съндъците.бг. Като България. Съндъците.бг. Защо съндъците? Съндъци е едно название жаргонно, с което наричам моята колекция от български телевизори, радиоапарати и други подобни. Антон Орош, сърдечно благодаря за вашето участие. И аз също.